топ модел, да. Ма, пак не мога да разбера точно поинта ти какъв е. Наистина не мога да разбера, аз не го казвам да се заяждам, просто не разбирам. Изключително важна за кое? Да си здрав, ама са откъв. Ти нямаш контрол на това. Не мога да разбера в какъв контекст го казваш по-скоро. Трябва да тренираш anyway CS и RS, пък ако имаш на късмет, пък и смисъл такъв. Ако имаш генетика, трябва да тренираш по-малко. Дори да имаш генетика и другия да няма, ако той тренира повече тебе и такова, и яде по-добре, ще мине anyway stage. Всичко е до hard work евентуално. А вече кой има по-добър ген или не, да, то ще се пролича. Сори, браво. Той даже лево 6, не знам как бъде. Да, там е както как. Free Drake да много успея да го взема преди ми изтече това да мога да се задържа формата, голямата. Найс.
тя не му я видя, maybe. Да спаунем малко буби. Това хера, брат. Как на белите чаш спал на бубите. И му е да хитваме когато още много време. Трябва би е този минион много бързо. За им държи зенят агро, но... Тогава ще тази игра няма толкова много кил, имаме 9 кила и сме им взели вече всичко човек до Некс. Аз ще да ги инстафинишам, окей. Благодаря, че гледахте клипа, гайз. Искам да благодаря на нашите партньори от Gaming Gear, които вече са с обновен сайт. Може да посетите сайта да използвате код LeBron за 6% отстъпка на всичко в сайта и код LeBron Tech за хардуер, компютри, монитори и артикули, които вече са в промоция. Благодаря.